За втора поредна година Министерството на околната среда и водите проведе конкурса "Обичам природата и аз участвам". В две от категориите на конкурса имаше наградени участници от Казанлък. Конкурсът е за деца и юноши на възраст от 7 до 18 години за рисунка, разказ и предмет, изработен от рециклирани материали. В категорията предмет, изработен от рециклирани материали, специалната награда на журито отново беше за доброволците на Младежки център за развитие взаимопомощ Веска Стоянова и Марко Маринов, които представиха своята идея "Плавателен сал". През 2011 година спечелихме специалната награда на журито в кампанията "Зелена България" на Министерството на околната среда и водите, след което решихме, че това не е достатъчно и с друг наш проект успяхме да спечелим тази година наградата в кампания "Обичам природата и аз участвам", също на Министерството на околната среда и водите, в категорията "Предмети, изработени от рециклирани материали", като направихме нещо иновативно, което първо измислиха наши доброволци по Европейска доброволческа служба по проект "Екологично развитие 2", след което решихме да направим специално за конкурса. Това, което направихме, е сал от 79 ПВЦ бутилки. Размерът му е 99 на 186 см. Такова нещо за първи път в България се прави и целта ни беше да покажем на младите хора, че има много стари и нужни неща, от които могат просто да се ползват по някакъв начин и да се направи нещо, което се използва всеки ден, принципно. И сега спечелихме нов проект "Екофест Копринка 2013" и се надяваме да е още по-успешен. Такива конкурси трябва да се правят повече, защото да се събуди вече напоследък заспалото чувство на българите за опазване на нашата среда. Министър Караджова връчи 2 таблета на доброволците от младежката организация. До момента всеки проект от поредицата "Екологично развитие 1 и 2", финансиран от Национален център Европейски младежки програми и инициативи, получава награда. И тази година взаимопомощ спечелиха такъв проект с наименование "Екологично развитие 3".